Здравейте, аз съм Христо Йорданов и в момента се намираме в музикално училище Мелодия, където правим този запис. И искам да ви поговоря за трите грешки, които срещам най-често при начинаещи. В момента в школата имаме много начинаещи. Аз общо ето виждам почти едно и също всеки ден. Така че иска да ги споделя с вас, така че да може и вие да не ги допускате. Общо ето грешките са номер едно позицията на ръката. Номер 2, къде натискаме с лявата ръка и номер 3, с кои пръсти. Не, всичко това е нещо, което ние си мислим, че ни е по-удобно, мислим си, че е по-лесно, нещата стават по-бързо, но дългосрочно това всъщност ни изиграва много лоша шега и се оказва, че ние не можем да напредваме. Така че един добър учител ще помогне на нас точно да избегнем тези грешки, за да можем да напредваме по-бързо и да стигнем доста по-далече. Да не стигнем до момента, в който успяваме да направим нещо, но не можем да изсвирим примерно това, което ние искаме или песните, които ни харесват. Така че аз ще споделя малко от този опит с вас. Това е първата грешка за дясната ръка. Много често виждам една така доста особена позиция, в която всъщност самите механики на ръката не могат да се движат удобно. Т.е. бих казал, наистина лактя трябва да е малко по-високо и ръката трябва да е подпряна върху тази така изотината на горната странична част на китарата, е така нещата горна царга. И всъщност пръстите трябва да бъдат над струните, всъщност да падат върху тях от високо. За видими, палеца не трябва да се изравни с струните, а тази част трябва да бъде по-високо. Т.е. тази част не е на една линия с струната и всъщност по този начин палеца може съвсем свободно да се движи и това ни улеснява да избегнем нещо, което по-нататък няма как да ни служи в нашето свиране. Това няма как да го направим по този начин. Така че наистина позицията на дясната ръка е много важна. Много е важно как е подпряна ръката и палеца да е по-високо, за да може той да се движи свободно. И в началото е хубаво да се започне с палеца. Даже и да свирим с показалеца, и позицията е същата. Грешка номер 2 е в лявата ръка. Тогава насочваме вниманието към лявата ръка. Когато натискаме, е много важно да натискаме до самите пракчета. Тоест трябва да не сме по средата между двете пракчета. Трябва да сме съвсем към края до пракчето. Т.е. това е най-голямата грешка. Това не е добре. Аз до самото пракче е идеално и така звука е най-чист. Така избягваме едно така пръщене. Т.е. преместваме ръката до пракчето, не върху него, а до него. И по този начин той успява наистина да си свърши работата и всичко звучи много чисто. И грешка номер 3 е, забелязвате, че аз свиря с безименния пръст в момента. А това, което аз виждам в началото е наистина приемам да свирим само с показалеца. И което не е съвсем правилно, защото по-нататък трябва всички други пръсти също да дойдат на техните места. И ако не свирим с правилните пръсти от самото начало, примерно аз на трето пракче ще натисна с безименния пръст, който е по-труден, казват ми, че не е по-удобно, обаче другите два пръста трябва да са свободни, за да могат в един момент и те да започнат да натискат върху съответните пракчета. Така че много е важно на всяко пракче ние да се стремим да си свирим с съответния пръст. Като обикновено всеки пръст си свири на едно и също пракче. Това в дългосрочен момент ще ни помогне да можем наистина вече да свирим с пълните акордови форми. Надявам се, че съм ви бил от полза. Моля, заповядайте при нас в музикално училище Мелодия, ако искате да научите повече.